Бижутата са малък, но ключов детайл, който може напълно да преобрази визията ви. Перли, сребро или злато, всяко бижу има свой чар, но за да изпъкне е важно да го съчетаете правилно. Ето няколко лесни идеи. Перли. Класическа елегантност. Перлите са подходящи за изискана визия с пастелни рокли, копринени материи или блузи с висока яка. За по-делови стил ги комбинирайте с черна рокля или бяла риза. Сребърни бижута. Минимализъм и свежест. Среброто е идеално за семпъл и елегантен стил. Съчетайте го с бели, сиви или сини дрехи. Подходящо е и за кежуал визия с деним яке и тениска. Златни бижута. Блясък и разкош. Златото добавя лукс и е чудесен избор за вечерни тоалети, като червена рокля или черен гащеризон. За бохо стил го комбинирайте с ленени рокли в земни тонове или флорални мотиви. За още съвети последвайте Swan Pearls.